коментарите или на това. Не, няма нужда. Какво става, хора? Тук малко си говорим с братовчет ми Кристиан, ето го тоя. Не знам колко си виждал, той малко тъмно, тук сме в стаята. Да, също светло, маля очите ми. Ние до само играхме на PlayStation, а после очите ми умират в момента. Иначе да, както сте видяли от заглавието, ще звъниме на непознати номера и ще тролваме и ще пранкваме всеки такива неща. Вече имам две такива видеа в канала, които и двете са много успешни. О, звъни! Тихо. Звъни. Какво ще пранкваме? Телевизорната ставка. Да. Да? Ало, добър ден. Добър вечер. Добър вечер, да, и обърках се. Вие ли сте човека, който в OLX продава този телевизор, големия? Не, имате грешка нещо. Добре. Имате грешка, да. Не. Как го се викна? Не. Хора, продължаваме към следващия номер. Хора, преминаваме към следващия номер, така че пиши го, Крис. Бата, аз нямам късмет, дай ти. Абе, като вие има някой номер, че почва да бачка, просто ще се включим с вас, така че ще се видим след малко. Регрешен или непълен. За кой ли път вече? Отново звъниме. Звъни! Звъни. Добре. Тихо. Сега ще пак че пицата е пред входа. Да. Ще кажа, че пицата е пред входа, хора. Стария пранк с пицата. Аре, дигни, бе. Между другото, правим това видео вечерта. Да, в момента е някъде към 10 хора, така че най-вероятно заради това никой не дига. Ама все пак е забавно. И трябва да пробваме. И аз така сега да пробваме. Моля ти се поне още един да оцелим. Моля тебе винаги ти връзва! Кой ще го работи ли? Кажи това с пицата. Това с пицата, бата. Аре, дигни я. Някак ли може така да събудиме някакви хора? Както си спът сладковата, ние да ги събудим. И да почнем ги псуваме да им борикваме. Овата. Между другото, ако не сте видяли това видео с... Ало, пицата е пред входа, ще отворите ли? Моля? Пицата е пред входа. Имате грешка, не съм поръчала пица. Не, аз мисля, че вие сте в грешка, госпожо. Това беше много добро. Не, брат, че това е. Изтриги. Значи, ако вие правите такива неща, които не ви съветвам да правите, след това блок и delete. Защото после могат да ви направят проблем. Ако са някакви лелички като тая, може да ви съдят, дали? Чак да ви съдят, не, мога да ви направят някакви проблеми, глоби, такива неща. Бата, PlayStation в момента звучи като самолет на... как се казваше това? На тази фирма. Летище. Бата, това звучи като летище, бата, в момента. Буквално мога да си изготвя тост на него. Топо ли е? Мале, аз мога да си изпържа яйца, бе, бата. Именно. Цъкахме малко Fortnite него. Я пробай това. Не бе, трябваше още едно число, бе. Та хора, общо взето ям бомбон в момента. Затова говоря така. Ето и той да ви каже чао. Чао. Така че него ще го има и в някои следващи видеа, така че... В бъдещи. Да, в бъдещи видеа, така че тъпото е, че повечето хора не ни вдигнаха или номерата бяха непълни. Но пицата беше много готина. Но това с пицата беше много добро, така че за пицата, пранка с пицата... Работи. Да, мога да оставите по един лайк на това видео и да се абонирате с... И чуйте, ако знаете как искате да правите такива базици, се правете на частен номер. Ако знаете или можете как. Поне това ще опитате. И пишете в коментарите, ако знаете как. Да, пишете в коментарите също на нас. Така че абонирайте се за канала с Камбанката, оставете по един лайк на това видео на някой от паричите ми. Чао и до следващото видео.